Сега ще ви покажа как един обикновен лист хартия, подложен на пламък, не може да се изгаси, не може да се запали. За целта ще ни е нужно обикновен лист хартия, свещ и метална кутия. Запалваме свещта, притискаме хартията, листа хартия плътно до металната кутия и слагаме пламък. Ето виждате, сега остава само пламъка, без хартията да се е запалила. Това се получава така, защото хартията е плътно притисната до металната кутия и няма приток на кислород и затова тя не може да се запали.